Здравейте и бокси от тук. Аз съм Лъки Страйкър. Сега играем на една много хубава игра с Майт. С него си и мои приятели. Игра с... Кажи ми, Млъкни малко е. Тя е почти като League of Legends. Пак се играе с 5 човека. Има мап, само 4 да игра. Тук може да биете когато си поискате. Сега за този лак. Но вместо герой тук има богове. Това са богове. Аз съм игра с 100. Аз с... някаква стрелкиня. Тена. Ела. Представи ни де. Само кажи. Не се казва Иво, ето се казва Иво. Кажи ми името бе. Не пък е тази Тена се казва Папи. Парон. Кажи ми името бе. Мъкни малко е. Съм Даник Беге. Аз съм Фирият Лафли. Да. Където Да знам, аз съм част на нинджа. Идвам и ви избивам всичките. Ето го бе. Аз викаш. Виж го бе. Няма как. Ела. Сука за този лак, който си получава. Може да хватнем на то бе. Зарежи бе. Трябва ми хилп за един бъф. Идва трябва ми хилп за бъф бе. Чакай, че му хлапа на то, ще я го Зарежи убият. го е. Идвай бързо. Добре, ама ако умре, ти си виновен. Ето. Идвай. Даде First Blood заради теб. Ципи. С всичко. Ципи с атаки. Лоши. Атаки ципи. С атаки ципи бе. Нямам повече, аз си познат по нея. Всичко ципи. Брат, хеп. Проблем. Аз ще те уча. Не, брат, умира. Искам да умре. Не го искам, значи. Толкова ли много искам? Аз по-още по-зле съм. Яваш ме. Сега ще ви кажа, бай. Идвам. Бързо. Няма как. Yes. Избяга ли? Избяга. Хем не Е, така бе. се взима First Blood. Зали Да го? го кажа. Зали бе. Да бе, аз направих First Blood. Така. Това е... Виж, брат, виж как го взима. Мъкни. Това е един съвет, който да правите. Отивате за бъв за демидж и после ги мачкате. Ето така. Да. Аз съм втори ранг златен все още. Аз съм с първи ранг. Направи даблкил. Или она ми го пусна. Браво, тебе аз го направя. И Вилена, бе. Ти знаеш кой така ми стана. Добре се пееш, бе, това клипто не е концерт за наспяване. Но що бе, нещо по-интересно. Не. Отдавна стана. Аз повече... Аз трябва да говоря повече, пък ти ли мокваш. Шит. Ела да вземем то тук Завърви храда. го е. Стой си на лейна мидъл е добре е. Съжи го то мидъл. Не на мидъл бе, да вземем ония къде ни дава такова. Ама Не ти трябва. На мен не ми трябва, ама на тебе. Аз вече... да. То би заменил за демидж. Идвам. Не мога, няма как. Сети се. Абе ще го Да, бе, взема. много ти благодаря, че ми кесна. Няма що, много. Но ти нямаше да го вземеш. Не ще си го взема. Откъде знаеш, че нямаш? Ти нямаше отдори. Нямаш. Залагаш ли се? А? Залагаш ли се? Да. Вече не. Мога си го взема, ама. Първо е да, после не. Гад мръсна, как ме гадно мачка бе, брат. Нервите, мръсна гад.
Мръсна гад. Стъм. Нагаве, няма мана. Шит. Имам мулт. Искам мана. Ела ми хелпни за мана. Лесно ще я вземеш. Ще ги вземеш. Не. Да вземем това да си напълна маната. Ще го вземеш лесно, ти казах, бе. Да, бе, аз нямам никакви мъги. Не ги връщай в базата хилата, така, бе. Знам, че се хилват, ама аз се пазя също. И ми го остави това. Защото на мен най-бързо ми се маха маната. Май. Чакай, аз съм отивам от тази страна, ти от другата. Всички магии са ми заредили. Бием втора, бием първа, втора, давай. Айде, давай. Не можах да го фана. Смея. Стига, бе, какво това растение? Бягай се от тук. Шит. Мога да я взема. Да, бачилата мана провали. Аз сега ще я взема, чакай. 3. Вече има това. Да, човек, аз съм 1 от 0, бе. Ти си 4 от 1. Спуса ми ги скиесваш. Това не беше къса. Да, бе, да. Аз не скочих, ти си фейл на първата, аз после не скочих да е точно 200 къде. Колко от 3 човека ни един не фана. Папи, Ми как да хвана, като той само ми ги взима, бе, брат? Папи, как това беше ли къса, където го взех, когато беше на кола? Да, беше къса. Не знам, аз не съм видел. Как взема съвестен кил, като аз си ги точа, ти ми ги взимаш? Как ти ще си ги взема? Просто ми ги остави. Да, първо тя щеш да избяга. Нямаше да избяга, имах ултимейт, бе. И тогава ще не го познай или не каза. Заеди маната, бе. Как ти е ултимейт, чакай. И тъй пъти ти го казах това. Не го каза. Напротив, казах. Папи, каза ли го? Клипа е за доказателство. Добре, бе. Няма първо ще повярвам, когато го чуя. В клипа. Тъй пъти ти казах, идея имам ултимейт. Поне разбра, ултимейт или имам? Или идея най-вече? Давай. Да, сети се. О, да! Майко, сега ще го изпуснеш? Няма. Браво. Мислих, че си фея на улта. Да, бе. А знаеш колкото пресна цел 100, бе. Бе, нали заради това се нарича то гърмовержията. Ултимейт му е много яко. Хайде си мъртвец. Не! Знаете, че ще снимам клипове на други игри, не само на Smite, на League of Legends, на Minecraft, на Мата. Много други. Да. Уи. Ау, шит. Уж миньони. Просто ги точа. Те просто не. Просто, брат, как си ги точа. Бам! Айде умирай. Ако източите, бе. Ципи, потъгате, ципи. Не мога. Майко, бягай. Не дай. Ооо, what the fuck, ни. Той ултимейта му е нещо като мога. Ето, вижте, 3 от 0 съм. Аз съм 4 от 1. Да. Така. Той е много... Той Деш му каза, че той е най-силният герой в играта. Кой? Това. Майко, Нейт, бързо. Не само. Тори, ти, аз, то. Все едно аз и ти. Как се избърках. Артемис ще наръчни, бе. Ще ни ръшне, ама тя кога пилетата започне да говорят. Тогава ще ни ръшне. Да, те вече поговориха, в момента говоря с един по скайп. Какъв то гигант, бе? Ултимейт е, бе. Остави го. Да, бе, брат. Спръсна ме киесваш, бе.
Си го източи, ама ако не бягаш, ще да умреш. Не, нямаш. Щеш. Не. Според ми Кезо ще провърши толкова така малко. Нямаше. Нямаше Не да ми го представя. вземеш, защото Да. щях да ви пусна втора, ама видях, че Да, ти ти дойде и си направо си казах, няма първо си хава маната повече и баме на първа. Не, той се ударих я само. Ако искате да играете с мен, името ми ще бъде в описанието. Просто И скайпа, нали? в описанието към скайп те гоня. Искам скайпа. Скайпа е як. А, така бе, късвай. Той си беше наполовина такъв какъв Кез. Аз ги взимам. Аз не съм те видял. Аз те гледам само е така. Сега, нали знаеш, че може да се гледа така някак като през стената, бат. Като в League of Legends. Да. Не като влизам. Аз кача, бе. Ето е грозната, бе. Тя е някаква горска, бе. Горски елф. Горски ел. Миче така, бе. Кой? Майко те пръстеня. Мацка. Тя е мацка. Но аз те Внимавай. растения, бе. Ви сте ще бъде растения да ги наслага. И аз така. Тя е... Как беше, бе? Тя е рейнджър. Рейндж герой, не рейнджър. Не бе, рейнджър. Рейнджър. Опазва природата. Животните. И така. Съжалявам, ако по някой път такова се случва да има лак. Просто, не знам, трябва да си изтегля някаква програма. Въпреки, че компютър ми е много бърз. О, пък мисля, че моя е много бърз. Ето, убихме и този трол. Бам! Удар. Вижте демиджа. Колко е малък. Ето го. 136 демидж. Опа, не. Никаква кръвта не ми е взела. На. На. Айде. О, ще бегаш ли? Чакай. Не ми я взимай. Полоса. Къса. Чисто къса, ако ми я вземеш. Къса. Има хуб. Касар такъв с касар. Да се не видел касара. После ще ти... Мен трябва да ми я вземеш. Иво, а после ще ти пратя клипа да го изгледаш, ако искаш. Не. Давай. Не искам да изпълна паметта, макар че ми е много бавен компа. Или пък да го кача в YouTube, ще ти пратя линка да Да, го видиш. прати ми линка. Също и той ще ми зарежда Да. един час. Не. Линка ли, бе? А линка се едно влезеш в интернет и гледаш клипче, бе. Да бе, знам, ама като го В цъкнеш един час, бе. В един час кипет ли е? Не бе, един час ще ми зарежда. Защото нали ми е бавен Да, компа. схванах. Не бе, брат, като се гледа нещо, чакам един час да ми се отвори. Некъв нормален Не се опитай ми компютър. кеснеш. А те не се опитай ми кеснеш. Ще се опита. Той папа не говори защо е. Все едно език няма. Папи, що нямаш език? Има. Ма не сте го И чуват къпе, хората. не го знаех това. Да. Да бе, Съжалявам, ако ме чувате малко тихо, просто говоря тихо, защото сестра ми спи. пък и свикнал да говори Пък така. не, Не, са това е брутално къса. В принцип, Не ли- сигурно е не много беше ли силно брутално? това да се чува. Просто... Но да се надяваме, че ме чувате. Що ме тя тук ме чуват? О, мага, щех да му го късна. Не. Видео. Брутално къса направих на Излезе един. мидъла. Иде на мидъл. Кой? Мидъл, лейно е. Ама кой да иде? Ти. Шо? Добре де. Но то скучно. А, как ме стана? Ши, четиърка. Мати четиръкото създание. Майко мила, майко. Искаме бой. Искаме бой. Дали така, драги зрители, пишете на неговата страница. Дали иска бой, дали не иска бой. Значи, Искат те бой, не иска. искат.
What the fuck, какви сте Бе, живи помага, растения, бе? вижте, бе. What the fuck? Вижте, бе. Каквито за бе. Ей, точно така. Идиот такъв, грозен, мазан. Аз той искам да си го взема много хубаво. Много силен човек. То много гаден, бе, гледай, той ми се... Знам, много силен, знаеш колко съм мощен с него. Той. Гледай, Човек шумиш, бе. Сега. Сега не. Не си пусна да слушам, бе. Още Гледай, бе. още... Аз мога да снимам до 40 минути, така че... Не само. Той има ултимейт, като моя сега ще се заби в тебе. Или ще избяга. Кой ти каза, бе? What the fuck, брат? Як ли да го чечка малко? Да го мазнам със сълта ми. Ще го мазна и така малко хубавичко. Баба! Няма смейка да го... Там има и наточила като гледам. Да? Няма Никак. добре. Чечо. Ба. Да знаете, аз съм някакво простайно. И той е някакво просто стоя. И папи е някакво просто стоя лично. По-тока на стената, да. Папи, О, що не говориш? майко! Аз сега ще ги замайкаме тия. Не, аз те видях. А той бе, късвай. Я ще излъм с моя отпад, то ако ще има Кой лови. се портна, бе? А ти... Ай горе, ама така, трима. Айде бе, не може да го фанете. Омага. Но как ми го стигна този? Няу. Ей, то пак тука, ей. Няу. Тук е лично преследва къде да иде. О, Как тъпъл, бе? тъпъл ли има? Тъпъл ли? Нямаше тъпъл, направи дъбъл, ама не е тъпъл. Умря ли? Кажи ми. Не, убил го, ама не ми стигна времето да направя. Тогава съм гузен. Омага. Тогава съм гузен. Аз съм много разлика. Или Даже както там да е. не добър някой да просто ама. Разкажи ми за една игра. Нормално се филм. Шумиш, бе. Ами сега? Малко. Иво, имаш ли акаунт в LS? Не. И не знам вече колко път да го повтарям. Аз имам. Направи си един. Не. Имам си един хубав акаунт, той е. И няма да... После ли? Не, аз събирам за... Аз имам документира клипа. Малко ще лагва. Не, мари бе. Даже мога да кажа не малко, доста ще лагва. Шо? Ти ни коментира ли си клипа? Не, по-добре не. Знаеш как мазно лагва? Брат, щом на мен ми лагва интернета, представям само клиповете. Да ти ваза, слугари, и бутна се, Идвам да го късна, внимавай. Не, тък му брат да го мачкам, да го забръсна на стрела в главата. Помага, брат. Но дали не беше най-големия нубър. Моля те, не го взимай. Стига си подкачала, ма. Пъхти тумато. Някакво скача. Като някакъв... Заек. Помни си оная, брат. Подскок. Аз се с дракона как играя такова. О, да, гандаща. Гандаща. Чакай малко мъкни да им покана хората. Зрители, вижте колко гила съм. После къде съм зле. 10 от 0 от 5. 0 дете бате. 0 дете от 10. Малко Аз си, ви бе. казвам, много съм добър стар. Как и Один добре се справя с Один. Няма да ме фане. Помощ! Иска да ме глътне. Иска да ми вземе душата. Помощ! Тагът иска да ми вземе душата. What the fuck? Помагай, брат. Видното с толкова се. Не питай мен, аз бягам. Калито. Значи ти ръката майко мила на сама. Искаме, бой. Искаме, бой.
съм забавен. Не си, а просто не могаш. А да, само да ви обясня, Как не че говориш, тя те някой те имат един голям минотавър, а това знаеш, това не е, това е вместо Nexus. Ако тия, които са играли на Лига, това е вместо Nexus. И трябва да го убиете. На всяка цена, за да биете. А ти като не говориш толкова, аз трябва да запомням времето, бе. Някой трябва да говори. Ами не да говориш толкова, защото на хората им става вече тъпо. Ти път ти ги командваш, бе. Им пъти ги дразниш много вече, той мен дразниш. Тут къде познай, че аз точно ги дразна. Майко мила, то сега как стилна. Исках аз да направя късото, айде. Айде, стучете още малко, де. Още малко. Маничко. Айде скачайте на тарета. О, чакам. Скачай на тарета, бой на тарета. Бой. Айде, скочете на тая. А така. Да си направя... Как можах, бе? Заради тебе, така не си направих хубаво късо. Аз съм те моля да скачиш. Рай, бах ти късото, къде ми направи. Аз ли бе? О, О, бихме, тия се преда. те сега не рада. Видях колко съм добър, защото съм 11 от 0. И аз. И че почти направих трипъл. Ага. Аз го направя, ще го направя. Аз съм седмият асиста. Две хората беше от мен, благодаря, че гледахте. И... Това беше от нас, не от Да, аз теб. бях от... На спеца добре. Лека нощ и бай-бай. Ура!